малко звучеше като партийно събрание на ГЕРБ и ВМРО. Само други места се чуят, само свършена работа. Но, извън всичко това, обратно напред. Ние сме една от държавите, които най-добре се възползваха от плана Юнкер. Включително огромни инвестиции се направиха за 30 милиона от този план, където за България той заработи много добре. Що се касае за сделката с Lockheed Martin, изключителна роля има вице-премиера Каракачанов, финансовия министър Горанов, Караниколов, Запряно, Стойко. Разбира се, ясно, без такъв екип и тази яростна съпротива, която имаше от страна, ярост, подлъжността, защото когато говориш за национална сигурност, когато говориш за геостратегия, когато говориш за членство в НАТО, в един размирен регион, от нито посещане между Сърбия и Косово, Босна и Херцеговина, с нашите съседи, нито в Крим, са утихнали ли, поне има надежда да утихне. Няма. Ние закупихме за нашите пилоти най-доброто, което се произвежда от този клас в света. Нови F-16 Block 70. Не се изкуши да дадем по-малко пари за израелските F-16 или така както нашите съседи в Румъния купиха португалски стари самолети. Да, може да ги дадем и за пенсии, за плати, както ни преклад. Нашите пилоти заслужават, нашите военновъздушни сили, пък цялата армия заслужава да има най-добро. Защо беше повод? Защото ни обвиниха в лобизъм. За сделка между българското и американското правителство. Аз съм имал срещи, разговори с президента Тръмп, с шефа на департамента, с заместник държавния секретар Съливан Помпео Кар. И винаги сме поставили геостратегическата ориентация и сила на България на единственото място, за единствения разговор. Никога, по никакъв начин не е ставал разговор за нещо, което да прилича дори на лобизъм или горе. И във всичките ни разговори се участвали и посолството, и американските власти. Какво ли не чухме? Какви ли внушения ли? А това, че другия тип самолети 10 години трябва да се вземат ракетите от тях. И те няма и ги дадат. Да ти кажа, че искат да продадат техния самолет. Всички съседни държави карат такива самолети. И те блок 50 мисля. Нашия блок 70. Така че беше подло, беше трудно. Това с финансовия министър, вице-премьера Каракачанов, го направихме необратимо. Сега върху нашите пари, които изпратих в Америка, значи трябват лихви в наша полза. Но не може да съборят сделка. И нашето геостратегическо партньор в Съединените щати не може да се го нарича. Това беше целта. Имаше много проблем. Всичко това департамента го знае. Затова така сте усетили, че се бори за България. Защото знае на какво бяхме подложени тук. Нима е лесно да направиш интерконектор за втечнен газ с Гърция. Половин милиард това. Но се строи. И се изчисли. И тогава премиерът Ципрас го стартира. Така че да имаме реална и истинска диверсификация на газа. Проведохме конкурс,
избрахме изпълнители и Балкански поток се строи. Така че всички наши съседи, и гърци, и турци, и сърби, и унгари, и чарто Африка, в зависимост от това, който достави. Не случайно вече внасяме и втечнен газ, който достави поетен газ. И тук никой не може да ни се сърди, че сме направили магистрали газови, за да може нашите индустриалци, а и населението да ползват поетния газ. Нека да има конкуренция. Това сме го научили от вас. Много правиме, строи се и едното и другото днес. За тески на дена ще минем от Джастин Джадин. Покажа вече как става. И е впечатляно. Да не говорим и че. Докато другите говореха, ние си направихме и тръбата с Турция. За 30 милиарда. Проведохме конкурсите за компресори. Не знам, избрахте ли ги само за това. Кои са? Американската компания Solar. Американската компания Solar. Колко милиона е сделката? 350. Но поне от това, което знам от газовиците, че това са най-мощните реверсивни компресорни станции, защото могат да бутат газ в двете посоки. Сега ние имаме само в едната посока. Сега можем да кажем, че действително газове на къп Балкан и България може да прави реална търговия, да пренася, спазвайки трети либерализационен пакет и всички други условия на Европейската комисия, така както е написано в книга. Понеже видях Америка за България, изключително това, което говорихме преди години нещо, а сега работим и по други проекти, знаете. Базиликата в голямата базилика в Пловдив, уникално място. Но не по-малко уникално е това, което правим в Маноле, това, което правим в Петрич, това, което правим в Търговище, това, което в Провадия се случва. Вчера на срещата с Крал Принца на Обединените арабски емирства, който края на месеца, най-късното началото, седмицата началото на следващия месец, ще дойде. Защото знаеш какво го впечатли най-много? Тук на времето, преди 6-7 хиляди години, са живели най-богатите хора. И тогава не е имало петрол, имало сол. Те са добивали солта и се продавали по цяла Европа. И как се долу да видя. И как след това, как свърши солта или вече я има, на всяка маса има солница. И вече не е това, което е. Какво ще се случи след като свърши петрола. Така че в много сфери се направиха много неща. Минима с американските еврейски организации, да не ги изброявам всички. Това, което постигнахме, да признаят историята ни, да познаят, да признаят и публично от премиера Нетаняху до всички шефове на такива еврейски организации, че българският народ е направил един от най-големите подвизи в света, спасявайки българските евреи. Да го признават, да го говорят и да го рекламират. Не е лесна работа. Повярвам. Това, че България отново ще бъде домакин, ще бъде не отново, защото бяхме председатели на Европейския съвет, но ще бъде домакин на Берлинския процес. Берлинския процес, за тези, които не знаят. Те наричат Берлински, защото водеща е Германия. И на него присъства канцлера на Германия, президента на Франция, премиера на Италия, канцлера на Австрия, премиера на Полша и премиера на Великобритания. Всички предвидените ще бъдат отново тук, заедно с лидерите на Западните Балкани. Защо?
като България води политика, не само на добро съседство, а и дава перспектива, знаеки, че колкото по-бързо държавите от Балканския полуостров станат членове на НАТО и Европейски съюз, толкова по-добре за самата България. Аз имам редкия шанс за вице-премьер да имам историк в лицето на Каракачанов, защото вярно, доста отдавна сме учили история преди 40 години сигурно. Но изпълнам всяко едно време да пътувам, да го разпитвам и разказвам, защото само по темата на Македония, мисля, че в Северна Македония той е един от най-, ако не и най-запознатите хора. Така че по темата, трябва ли Северна Македония да бъде в Европейския съюз и НАТО, сме една абсолютно еднакво мнение. Трябва ли Албания? Разбира се, че трябва. Защо? Защото всяка изоставена държава от голямото европейско семейство, голямата европейска икономика, пазар и всичко останало, е пазово. Веднага тя става среща на корупция, терор или на какво или не исламистки движения. Огромен напредък има на тази сфера. И аз се надявам и вие, когато говорите в департамента с колегите в Северна Македония, да не се заиграват с историята. Тя е ясна, е точно описана. Тя е описана от западноевропейските и включително американски дипломати от преди колко години там краси? 120-130 години, да не объркам нещо. Стъпваме на чистия извор, на корените, ставаме историята на историците, на празненствата, съвместни, за да се върви напред. Брекзит спомена. За съжаление, надали има човек, който да знае какво се случва. Но всички очакваме да се случи вече най-лошото, защото търся дипломатична дума, но не мога да намеря. Не ми стига речника в това отношение. И с ужас чакаме да дойде края на месеца, когато трябва да се вземе решение. Ако няма сделка, никой не може да каже какво ще се случва и с гражданите на Европейския съюз, които са в Великобритания и обратно. Но се вразумат накрая. Много пъти в Европейския съюз бавно, тягостно дори се взимат решения, но накрая, като дойде вашия момент, се организират и взимат правилното решение. Така че на това поне се надяваме и момента. Благодаря за добрите оценки, за средата, за инвестициите, които се правят, защото те са в сфери. Аз много някой път говоря така крайно, за да не разберат повече хора от добри и лоши инвестиции. Да, лоши няма, те са инвестиции. Но тези, които са ни любими, нека да го наричаме, те са тези, които създават работни места, високо доходни, принадена стойност. И както виждате, дори износени за Америка, за Европа е по-голям вече от внос. Това означава, че икономиката се отърсва от старите си доспехи и се преориентира към Запад. Разбира се, ние никога не правим нещо срещу нашите съседи или срещу нашите други партньори. Казахте за ядрената енергия. Имаме също много голям шанс да направим един много добър проект. С General Electric, Росатом, Арева, сега Фратом и още една немска компания сега забравя. Защо? Има близо час разговора с държавния секретар Помпео на тази тема. В момента ние имаме два български реактори. Иначе тази догма, руска централа, руски реактори, тя не съществува към това.
българската държава, българският данъкоплатец е заплатил пълната стойност. Тези два реактори, те са тук. Те са българска собственост, 100% наша. И така както консорциумът е подал документите с американски турбини, с френско-германско оборудване на контурите и електрониката, аз мисля, че това също би бил един много красив проект. Разбира се, конкуренцията и конкуренцията ще си кажа своята дума, защото за този проект се съревновават и държавната компания енергийна на Китай, и държавната енергийна компания на Корея. И вече не можем да се оплачем от мощни компании, които са заинтересовани от този проект, защото това беше тук приведен правилно. И правилно си го платихме, така както самолетите, да са си наши. И е, сега, като собственици, можем да си търсим и да си търсим най-добрия за държавата вариант. Дали миноритарен, дали мажоритарен. Парламента ще отидеме, когато има вече решение на конкурс, ще вземем най-правилното решение. Да не отличаваме повече публиката, защото пак от тази много трудни, но геостатистическите решения се взеха. И не случайно всички говорещи преди мен споделиха, че по-добри отношения с Съединените щати никога не е имало в много сфери.